И здравейте хора, аз съм Евгения, вие с канала ДТБ, както и с Бейкърти. И днес, ако не сте се досетили, продължаваме поредичката в Irishcraft. Защо нямаше толкова време епизоди в сървъра? По известни причини, защото Irish бе, да го кажем така, да не му кажем името, да не станат някакви такива гафове и такива глупости. Irish. Няма казвам къде живеем. Живеете. Трябва да запушиха му шита. Обсета. Му спираше тунета, тутока и нямаше как просто да хоства. Нали, сървъра беше оформен точно преди 5 минути. Малко повече ден. Какво ми стана на ушите, Добре, извинете, бях прекъснат. За какво говорих? Да, за Irishcraft. Ето, сега виждате, сме 4 човека и ако не сте забелязали, тук има второ легло. Вече съм с тим с още един човек, който няма как да казвам как се казва. И всъщност, да, няма да казвам. Защо става така? Да, извинете за това. Да, ако не забелязахте от чата, ето, даже съм се променил тима в неговия. Добре. Ето тук той почна село да прави, но сървъра, да, той го е започнал. Това не съм го видял. Това не съм го видял, между другото. Chicken cooker. Супер! Да. Ето, даже квартбук и диаманти. Ето, какво е събрал той. И за неговото село сигурно ще е грамадно. Не знам къде, да, сигурно преди рестарта, да. Да дадем малко моркови. Извинете. Да, той ако снима но все пак ето сега натам отиваме. Ето тук, ако не сте се сетили защо имам толкова лопати, аз може да си направя дъмато, между другото. Вижте дъм... Да, сетих се откъде са. Ето тук ще направя едно голямо не поле точно, нещо като поле. Кой? Не поле, мисъл... как се казваше това, бе? Житна ферма. Не ферма, тук нали, ще е цялото в жито и ще има някъде тук нещо като мелница. И понеже сървъра е на 1.7,
Не, това ми беше първоначалната идея. Защото нали, тук да пусна виледжери и да... Ох, какво ми става, е? И да... Нали, да ги пусна и те така могат да се размножават с... така, с житото и бе, усещате се. Ако не... Да, и това. И това смятам да правя тук, или пък тиквената ферма. Да, тук гръмнах няколко... Добре, не обичам да лъжа. Доста крипари. Не съм ходил в мината. Я да отидем в недъра. Не е нужда от помощ, айреш. Ох, какво става, бе? Добре. Wait. Да, това го направих. Какво? Къде отива пигмена, бе? Защо е тук? Тук пожалите. Тук що ли? Стана газ ли има? Чакайте да си включа звука. Да. Явно няма газ. Да взема... Да, ето къща, ако не знаете, е новата ми къща. Изцяло по мой дизайн е. И може някой друг да е правилно, поне аз се сетих за такава. И това не съм го... трябва да ви за острова, защото тук преди беше нищо, само не да работал. Какво стана, бе? Добре. Така. Ето умитето лефна. Натам е спална, колкото знам. Под дърта сложих на спална. Да, понеже тук имаше кокошки, между другото. Явно ги освободил. Да, тези кокошки там. Чикън кукър е направил. Ето тук направих ферма за овце, въпреки че не знам за какво ни е. Защото няма да ги размножим. That's the wheels. Да, ето насам е мината, която се радвам, че не получаваш комоциум. Тук падаш и се трушиш каката. Да, тук мисля, че имаше лава. Да сложим един точно за здраве. Да, тук открихме майншафт. Открих майншафт. Всичко тук, което сме направили, което съм направил аз, е направил и той. От него ето тук е спаунера. Но чудващо, но не намерих. Надолу им, сериозно. Верно ли, бе? Да, редстоун за... Добре. Не знам защо не съм слизал насам. Въпреки че би трябвало да изпълням всичко. Така. Да, gold. И coal, и iron. Shit. Стига да е. Да. Не ми претаквай клипа. Айде. Готово. И още едно. Да, аз обичам така да се спорвам всичко, след това да обирам всичкото. Но понякога не знам откъде да изляза. Тук голд, не знам за какво ни е голд. Дай кофте.
Така. Да. Значи, 5 човека сме в сервера по принцип. Така че, отидете на първия клип в канала, който ще бъде в описанието. Или ако искате да влезете да играете с Ереш, мен, Митко, на Такаши Хан, не мога да му произнося името, на Гашикан, нещо такова е. Ще отидете в първия, ако гледате от LootBG, отидете в описанието на канала. Уазули. Добре, защо не съм експлорнал нищо, бе? Имам този епизод, че го... Пак. Кие ми е меча, бе? Кие е паяка, бе? Кие от тия паяка, бе? Добре, това беше Poison, но къде отидеш ивания паяк? Шит. Да. Мицето... Добре, защо не си държах храната в инвентара? Да. О! Добре. Ето го паяка! Добре, ето... Добре, че това не е Poison паяк. Poison Spider. Добре. Сета. Така... Не знам за какво ни е заплазоли. Добре, защо има 70 спаунера тук, подявлята? Като пълния некадърник. Като пълния некадърник спря водата с песек. Да бе, аз имам недър портал, бе. Даже... О боже. Ако не съм тъп, не знам къв съм. Фак. Да. Защо има? Да, ще го прекараме в майнинг този епизод. Добре, не, фак. Добре, че лагна. На мен ми лагна. Това ще... Да. Пълен тъпак съм аз. О, шит. Добре, къде чувам тези скелети, бе? И защо ги чувам? Да. Видяхте хола. Сега някой ще ми звънне по скайп, защото да ме прецекат редстоун. Това е хубаво, че намерихме редстоун, но не знам за какво ми е редстоун. Да, тук се спомня айрон. И още редстоун. За какво ми е редстоун? Ще го питам дали иска редстоун. Не, аз му знам, запомних му реал нейма, но няма да му го казвам. Да не стане нещо с прилаво. Да. Ще спреш ли лава? Вите спре, ес. Не знам за какво се кефа. Ето, лазоли. Още.
започнах с едно клипа на Академия Мечи. Защо няма? Аз имам Iron Man, човек. Ела де. Да. Между другото, никога не оставите паяка. Ето тука, примерно да има там паяк и да ви скочи. Това нали го четох в една книга, защото един приятел си купи за книгата за Майнкрафт за PvP, т.е. за битките, доколкото си спомня се казваше, и там пише битки с мобове, с едно в едно превземане и такива глупости. Добре, защо винаги? Да, ето е. Но аз за сега съм най-неразвития човек в сервера. Еми... Хора, не хора от YouTube, тези, които играят сервера. Да, така ще... не, место бе. Така. Да, така. Да не ми трябва. Ако се чуете как се фърля всичко, просто цъкате контрола и кюто. Yes бе! Сетне. Пуших си ушите, ако не знаете какво. Тогава за какво го... да. Хората от сервера при 5 на 5-я епизод от Aircraft ще мина така да ви... Добре, тук бил ли съм, не съм ли бил? Бил съм, защото... Добре, и не съм го експлорирал. Добре, защо не ми... Чекай бе. Не сам... Какво става тук бе? Чекай малко. Фак, не съм го видял по дяволите. Да. Да, с торча. Добре. Това поне го видях. Ето сега се дръпвам. Така. Така, фак. Край. Свършен съм, бегай. Няма моказ. Добре, това се казва тъп крипър. Айрон. Лапис. Хляб и пъмкин. Значи ще взема майнкарта. Както и честа. Значи ще фърлим в тази дупка. Това не ми трябва, това не ми трябва. Имам. Фърлих с стъплите. Какво още не ми трябва? Паричките ще ги задържа. Стиксовете. Имам всеки глупости, които не ми трябват, но не ги виждам в момента. Ето кобълстон. Мисля, че видях там два. Псако дайна. Зомби. Добре. Справих се с положението, защото знам как да справям с напечени ситуации. Добре, тук видях нещо като бинга. Спри, моля те. Ако обичаш. Добре, ще изчакам. Сега да си събера тук. Само да не се отдалеча прекалено. Това би трябвало да е... Да. Фак. Нямам толкова... Тече.
Са. Та, по-добре. Не, по-добре. Дано не ме преследва, защото ще умра като идиот пред камера. Това е... Нали, от Крипър все пак. Аз съм за Iron Z. Аз като видях Крипър просто и тръгнах да го бия, се случва. Almond Bloat. Примерно. Или нещо такова. Умирам. Нали, когато тръгна да се нанасям тук и когато не снимах, имаше 7 Крипъра. И нали беше нощ. Не 7. Нали говорихме си с Айръш. И какво става? Умирам веднъж. А това нали нормално човек да умре. Умирам втори път. От зомби. Умирам трети път. От скелет. Умирам четвърти път. От крипър и той и ай лягай. Нали, аз битката с мове, ако не съм OP или с опнат поне, съм късната глава. Тоест, че да, имам OP. Като мърша да имам. Тоест, че умирам като слон. Не знам. Много зле, много умирам. Много. И да, и кирката сигурно ще ми се щупи. Гравел. Fuck you. Не, остави ме. Защо? Къде? По дяволите? И защо? От тук ли? Не ми се кой на там. Да. Кол. Много кол. По-добре да се връщаме. Защото ще се пребием. Защото не искам да умирам. Още във втори епизод. Нали, ако ви покажа статистиката, аз ще е в кома, защото мога да умра. Ще припаднете, ако видите статистиката. Добре, този умря. Защото имах късмет. И не искам да има фейлове и куитове, защото като умра от моб просто... Сигурно. Добре, защо съм го направил така? Ако умра от крипър, просто сигурно ще... Толкова ще е лична, че ще си чупа клавиатурата. Е така. Какво? Правило тунели ли? Damn. Сета. Това на кое ниво е? Защо? На 48. Добре, не исках да правя това. Моля те, кажи ми, че да моля те, паса. Yes, бе! Добре, сървъра пише. Той ще я разпише от конзолата, ако някой не се сеща. Бум! Картоф. Бум сид. Вече имаме засадени сидове и картофи. И ще сложим да спече още един картоф. И ще изгледаме как той от патейто става бутит патейто. Да. Хайде. Бум! Бутит патейто. Добре, тук няма айрон. И тук няма айрон. Какво? Да, трябва
ще го фана някой път, когато е съпора, да почнем да правим чест рум, защото така не може да се живее. Не, всъщност може, но... Имал съм кирка. Нищо. Така. Добре. Ето подредихме си инвентара, храната само ми трябва, която остана ето тук. И... Добре, ще хода до спална, примерно. Бум. Да, ще хода до спална да видя какво са направили, защото не съм влизал отдавна, нали, от... Всички не са влизали да видят. Добре, защо става така по дяволите? Абсолютно винаги се гличам така. Вече ми писна. Така, вече нема сега гличвам. Ето на там подърта. Добре. Не, само ако направя, ако разкрия нещо, просто ще къпна клипа. Да, ето сам. Подърта просто се вода, нали, естествено. Не. Няма млък. Не. Чувате го, и аз го чувам. Добре, виждам уидър скелет. Трябваше от отдавна да се пусна повече чанкове. Добре, моля те, ако си някъде на... Това Фортрес ли е? Добре. Ако има Optifine... Или е Nether гълба, или е... или е такова... Fortress. Което едва ли... Нямам... Добре, щех да се фърля в водата като... риба на суп. Добре, по-внимателно, защото чувах гаст. После ще ходя да убия уидъра. Уидър скелета. Добре, за сега виждам само пигмени. Добре, ето даже те са започнали Ender Hub от Ender честове. Добре, лагна. Да, добре, значи няма нищо. Няма нищо в Ender честове, моля ти се, те не разкривам. Сега ходим ли да бием уидъра? Уидър скелета, да. Добре, явно това ще е Nether Hub. Сега подърта. Fire ли беше? Тъп пигмен. Още. За надявам, че така се пише. Не, по дяволите! Та пак аз... Пак аз. Пак аз по дяволите. Да заклипа прав е. Пак аз. Как можех да си скоча в лавата? Защо по дяволите? Аре бе, легна ли бе?
Добре, да, легна. За втори път умирам по такъв жесток начин. И отгоре имаше болче и аз дори не го видях, тъпил се, защо вие сте родей. Добре, какво чакай да е? Там е скелет. Добре, не, achievement, значи... Вижте. Къде са деците? Number of deaths, ето... 22 пъти съм умрял. Получавайте. Ох, къде живееш, пасати? Kick your butt. Окей, чао това. Да, аз бях Евгений, вие бяхте с канала YouTube и бе креатив. Имах чао до 10-та и до следващия път. Когато се видим.